Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Също така, ако се имаме в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зидите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане! На какви марсианци си? Какво? На какви марсианци си? Витамин С на марсианци. Има ли такова всъщност? Марсианците ли са други витамини? Мисля, че имат всичките. Никога през живота си не съм ял марсианци, човек. Знаеш, моля, какво? Те трябваха никога да се смучат, аз ги дърчах направо. По 3-4. Хем по-чисто, хем по-лесно с помощта му е чудесно, мистър Монстър. Мистър Монстър. Трябва да направя такава реклама. Айде, аз съм в играта. Добре, браво. Аз ще направя един морзов код, искам да преведеш какво ще ти кажа. Какво правиш, бе? Какво ти казах току-що? Каза ми, че си аутист. Друго не знам. И че си затворен в клетка на 14-ти етаж и имаш нужда от помощ. Ох, се, вече пуснал съм си почти достатъчно дълга брада, че да я пусна и да се покатериш по нея. Айде, идвам! Което ми напомня, тази вечер ще да се бръсна. Ама мързилата на куче. Не съм побръснен, не то, не съм, но ще трябва. Здравей, педо! Здравей, педо! А така, побъркай се, но няма да ме хванеш, нали знаеш? Ох, след ти като си пуснал доста дълга брада, ти ще се намери да си спуска наскоро дълга. А, аз не мога и да искам да си пусна дълга брада. Усещаш ли как вятъра я духа просто? Не, такова чувство никога не съм имал. Бате, знаеш колко е странно. Особено като ти е само веднъж в месеца. Когато почне да ти духа вятъра в брадата, тогава знаеш, че си завръсне. Не, тогава знам, че съм брадат козел. Човек. А! Ох, майко, помислих, че перото е зад мен. Знаеш, какво ще пробвам? Да се оставя, ще се обръсна само мустаците и ще си оставя брадата да видя как ще изглеждам. И ще си, даже ще ти пратя снимка да видиш. Вау, нова снимка към колекцията ли надушвам? Колко точки сме събрали? Моля! Монстър е реснали са всичко в педото. Монстър е рестартирали са всичко в педото! В смисъл? Добавили са пак малък размер, голям размер, всичко, но точките са минула. Искам да кажеш, че всичките неща, които сме фармили до сега, сме го изгубили. Които ти подарих! Които аз фармех! Които с труда си изфармих. Ти не забеляза ли като влезе, че нямаш скинче? Не. Ами... Или че ти търфал, или че не скачаш високо. А, тичането е еднакво, скачането пак си еднакво. Това... Не, чакай. Я просто отваряме магазинчето. Еми, нямаме... Джъмп пак. Трябва ни да си купим джъмпа. Колко пари имаш? Имам 0 точки. Еми, това ти казвам, че всичко е рестартирано. Трябва да си купим джъмп пак за 1000 точки. За да скачаме високо. Човек! Добре, значи първо си купуваме джъмп пак, после си купуваме скинч. Кой скин? О, има един от Наруто, ама то май е VIP. Айде, оцарах. GG, easy peasy. Патка! Брат, всичките ми скинове, имах толкова много. О, поне ми дароха пари! Ти, Васе, ти ако ги имаш сини... Аз съм Стич! Ако са ти сини, Васе, тогава можеш да ги... Тогава са твои. Ако са зелени, значи мога ги купиш. Добре. Стич съм, Бобо! Аз бягам с цялата групичка нагоре по залата, човек. Стич съм! Чакай. Отивам да се скрия и трябва да си купя патка. Патка? Така. Защо ти е патка? Защото трябва да имам... Умрях! А, този ти... Няма да имам патка. Не съм педо човек на... Оф, на тази карта, ако се падна педо, виж, 38 човека. Ще ги разкъсам. Отивам на зелено-розовия. Някой ми даре 500 точки, че бъде ти мен ловче за теб. Я да видя това дали остава. Остава, бе, не остава.
Да, Jump Pack е 1000 и е, без... и е само един път се купува, купи си го. Той винаги е бил 1000, аз си го купих отдавна. Ама не пишеше, че е перманентен, аз си мислих, че не е. Е перманентен си. И сега ми остават още 20 000, за да си го скрия. Чине, че е грозно. Чай си макна шапката, що му казваш, че не ми отива. Никак не ти отива, човек. Защо няма как да се виждам отпред? Как си гледа назад? Трябва да има някакъв бутон. Ми ще съм си просто стич с патка. О, някой ми дава още 1000 точки, а така. Събираме, събираме, трябва да го скрием. Аз ще поизчака малко. Не, знаеш какво, аз тръгвам на пътешествие. Къде ще ходиш? Айде, аз тръгвам на пътешествие. Удри! Няма никой. Аз съм като... Чакай, сам? Педото идва сам. Охо, педото е зад мен. Добре, къде си, къде си, къде си? Не ме видя. Еми, на кръстопътя съм. Аз излизам надолу, към джъмпа. Опала. Опала, тук имам балончета. Мани, някой джъмп, как пръцка. Аз съм пак ти казвам... Тук имаш жертви, педо е бил долу! Педо е бил долу! О, стич! Аз е най-много хората следи. Ето, пич ми дара много точки. Аз ще питам да го изгубя. Само не с патката, ама къде си патката? Това е брат ми! Не бе, човек, не седи с това, бе! Бам! А то бък има ли го още? Я да видим. Аз знаеш ли кое? Между другото, нали знаеш, че преди бях баннат в чат? О-оу. Няма да коментирам. Бягай, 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 бягай. Откъде да бягам? Не знам ти, не знам дори къде си аз за себе си. Умрях! Аз... Няма да ти дам да ме убиеш. Умри. Айде да умреш. Тръгвам си. Тръгвам си. Тръгвам си. Умряли? Тръгвам си. От кой умря? От мен или от друг? От друг. Аз мога ли и така да надничам само? И да се правя на жертва? Всъщност, ако се правя на жертва, може и петото да не дое. Апа-парабупи. Папа, пара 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 е. Ла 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 па пупи. Папа бин бен. Пара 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 пи пупи. Пара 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 пара. Млъкни бе! Всички сме горе, Васе. Ниху, аз съм горе на небето. То живях, то живях. Не мога, не мога, не мога, не мога, не мога, не мога, не мога. Е, сега ще ви избия монстри. Ти си направил 19 кила, нали? Не. Колко си направил? Защото беше два пъти. Ай. 20, чакай сега да се видя. 34. Сега ще направя... Е, 39 са някак да направя повече от тебе, нищо. Аз съм на кръстопът и ти дам фрики, аз няма се занимавам. Така. Един. Двама. Трима. На кръстопът има няколко човека. Ето ти ли си това? Четирима. Петима. Здравей. Шестима. Шестия не го брой. Ти баваш ли се? М? Така, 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 бягайте, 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 мишлета. Бягайте, мишленца. Едното мишлете прескочи като едно. Нека ме прескача. Ай, това малкото не го ли настъпих, бе? Добре. Само се настъпи. Оле-ле, изнасилване. Ще ви изям. Добре. Вече съм с 15 кила човек. Представаш ли си? Ох, майко... Боц! Ти кой ще прескачаш, бе? Кой ще прескачаш, бе? Какви са тия неща, които правиш, бе? Ела, ела, ела. Мале... Тази има супер много газ. Тая въсе няма да я хванеш никога. А, сериозно ли? Добре, мъртва. Влезе в тунела. Тръгна надолу. 2 минути и 40 секунди. Това пич уби много. 17. Ти направи 19 с първата ти игра. Да, защото свършиха накрая хората за убиване. И пича с другия си ги споделихме доста по-равно така. А той има 5! Казах ти. А фак, аз няма как да направя повече от тебе. Освен ако не се... Другите са добри. Има 2 жени с уши, въртящи се. Е, това тук момиче... Нещо сбърка човека, с който да се лигави. Добре. Другите са с тежки вип скинове. Къде са? Няма да ти кажа, защото търчат навсякъде. В момента са на жълто-синия тунел, падат долу, отиват на червено-синия. Червено-синия са, излизат от него. Така, ела, ела, ела. Тебе те гонех преди. Ще ти скъсам гастичките. Ого! Гастите!
Гастите ли ще скъсаш? Какво гониш? Знаеш кажа, нали? Или... 19, колкото те побих. Добре, ами остава доста повече време. Не, да, ама твоята колега е много по-шит от моята. Тука чувам нещо! Ето ги! Те са на... 20! 20, 20, 20, 20! Добре, завика на една и същата страна. Ако си умен, може би ще ги пресрещам, защото и двете са с VIP-ове, което означава, че имат стамина колкото тебе. Да, ма ако изчакат горе, съм прецакан. Не чакат горе, и двете скочат. И двете се разделиха. Добре, поне тази. Тази ще я хвана. 20 секунди, тази я хващам. Айде! Се върна в тази си място. Не! Как я взе той? Как я взе той, човек? Ти кой гониш? Ми, никой не гони вече. Те останаха само две заешки жени, друго няма. И сей тука. Защото ги чувам. И двете се върнаха са на бяло синьото. Чувам ги. И двете са пак на лите. Те говорят заедно и се... Чувам ги! Не успях. Направих колкото теб. Ма нямаше как. Ами, за жалост, днес нямах кой знае колко голям късмет, но поне беше забавно. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите пълни коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.